утро на всички от Бирмингъм. Най-накрая температурата е 27 градуса, което е чудесно. И леко малко облачно днес ще бъде, но няма значение. Все още е хубаво времето. Исках само да ви покажа, че независимо от аутич на софтуерните системи, в Бирмингъм не съм имала никакви проблеми, поне вчера и днес. Влаковете върват, софтуера на банките върват, поне в Уест Мидлъндс няма проблем. Ето на път към Увърхамптън, където ще видим, минавам покрай едно ново селище, което изниква буквално за седмици, тъй като знаете, че кризата е твърде голяма в Великобритания за жилища и сега просто всеки един участък от общините, който е свободен, се използва за бързо застрояване. Ето виждате тези къщички в далечината. Ако мога да ви ги зумирам, да ги видите. Ето да, ето вижте. Много бързо стават. Като само отвън, мисля, че декорацията е с червените тухли. Отвътре си е така малко паянтова работа, както се казва. Градините им са почти без зеленина, съвсем малки и всичките гледат, както се казва. Но все пак е по-добре, отколкото панелен комплекс, нали така? Сега отивам да видя моята приятелка Даян в Увърхамптън Арт Галери на едно малко кафе или чай, ще видим. Обстановката е много приятна, много релаксираща. И съответно, като намеря време, защото тези 2 седмици, след като се върнахме от Южна Франция, ми беше малко натоварено, но като намеря време, ще ви направя едно кратко филмче. Ето това е новото строителство в Англия за обикновените хора. Вижте. И отново повтарям, много по-добре, отколкото панелните комплекси. А ето как след време това строителство устарява, както се казва, амортизира се, нали? Но пак е окей. Като съответно хората си имат места за паркиране, пак е такава като спална зона, но е много по-уютна. Ето пак така ще ви увелича да видите. Ето те вече почти са... Вижте как бързо се строят и вече се заселват директно. Чистичко, приятничко. Ето това е новото строителство в Англия. Специално Уест Мидлъндс, където живеем.
пуснат. Ето, сега ще видим дали кафенцето. Ето, вижте колко е хубаво. Тук пише Please Donate. И не знам дали кафето е отворено въобще. Представлявам кафето. Много е хубаво, много модерно. И сега ще си изберем нещо. Ето. Тук е срещата с моята приятелка. Много тихо място с много картини. С много картини. Вижте колко е хубаво. Ето, на спокойствие сега, докато още няма хора, да го разгледате. Ето, вижте. Много красиво място. Ето тук е тази интересна скулптура. Всичко това е част от Wolverhampton Art Gallery. Ето, за това тук си правим срещите с моите приятелки, защото мястото е спокойно, тихо и много, много интелигентно, бих казала. Супер е. Типичен викториански билдинг. Ето, вижте тази интересна скулптура, която е направена от закачалки. Вижте. И така, сега да преминем към чашата чай.